Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути в сряда, 23 декември. Последни дни от 2020. Празнични и светли за всички нас. Искрено вярвам в това. Днес е последното ни предаване за тази седмица. Знае, че ще ви липсваме. Както и вие на нас, разбира се, но всички имаме нужда да си починем сред най-близките си, особено в тези смутни времена. Затова ще се видим и дния вторник, 29-ти. Но днес сме ви приготвили милион изненади, ето част от тях. Събираме нашите репортери на живо, за да ви отправят весели празнични поздрави. На празник, като на празник, рецепта поредна, този път за банска капама. И как се съчетават бални танци и сланина с люти чушки. Наживо Калчо Петков и Зорница Илиева. Къде отиваме днес? Където иде, ще е много весело, но да видим все пак на картата. Горна Оряховица, Варна, Бургас, Стара Загора, Пловдив, Благоевград, Велико Търново, Русе, Банско. Ето я и картата с точките, от които се включват наши репортери или пък показваме техни репортажи. Част от тях. Дани Цекова се включва на живо от Варна днес. Мирела Дончева от Горна Оряховица. Давид Сухнаров предава от Бургас, а Иван Янев, операторът Иван Янев, влиза в ролята на репортер от Стара Загора. Колеги, да видим къде сте. Има ли ви? Имаме ли връзка с някои от репортерите, които се включват на живо днес? Ето го Иван Янев. Иване! Точно ти ми трябваше. Чуваме ли се? Отлично. Само ти, нещо ни се объркаха връзките. Трябваше да има тук 3-4 репортера, но искам да ти кажа, че ти чудесно изпълваш ефира на това чудно място. Да не би да си у вас. Вкъщи съм си, да. Преди Коледа, къде да бъдем, освен вкъщи. Чудна е... Всичко е затворено. И да не е затворено, чудна, идилична и спокойна е тази атмосфера. Виждам, че си имаш каминка, блазети. Виждам, че с померан ли е това? Померан, да. Как това се е казва? Померанът на дъщеря ми, който иска да призове всички. Казва се Айрън. И той си дойде с името. Беше много болен, когато и го подариха. И почти беше загубил битката за живота, но я спечели. И ето го сега, жив и здрав, отличник, но иска да призове всички хора, които ще изпратят тази тежка 2020 година и ще посрещнат шумно 2021 година, да помислят за тези малки животинки, които по време на тези гърмежи на пиратките навън наистина не могат да си намерят място в домовете си, защото тяхните сърчица буквално ще изскочат от страх заради силния шум и шумотевицата, която вдигат пиратките също. Иване, то нашите сърчица изкачат, когато се загърми и запука, като в на хайдутска сбирка по Нова година и по Коледа. Какво остава за... Нали, ние все пак имаме някакво обяснение и знаем какво се случва. Какво остава за тези невинни същества, които не могат да си обяснят все пак цялата тази шумотевица и стрес. Но част от нашата начина ни на празнуване. Ще се видим след малко с теб. Ти продължавай, вероятно има и Винце някъде. Защото все някога е, все някъде... Има, да, близо е. Да. Добре. Започваме, колеги. Винаги винут. Нещо каза Иван за виното. Не го чухме, а беше важно, що ме за виното. Отиваме към Бургас. Въпреки, че всички масови прояви бяха отменени, хората там няма да останат без празнична програма и настроение. Давид Сухнаров ще ни разкаже сега. Здравей! Кажи ми да ти включат. Ех, че е хубаво и светло при теб. Здравейте, аз се намирам в
центъра на Бургас и както може да видите, това е коледното градче, може би най-украсеното място, най-празничното, най-коледното из целият град. Не знам дали може да чуете, но от няколко дни тук от специални високоговорители звучат едни от най-обичаните коледни песни денонощно, а това до мен е големият светещ подарък. Сега ще помоля оператора да дойде с мен, за да ви покажа и този коледен имейл, който традицията повелява, че влюбените тук вътре доказват своята любов чрез вълшебна целувка под това мистично растение. Още в коледното градче има няколко елхин таланта, които може да видите тук. Те са украсени от бургазли, от ученици. Малко след... Само оператора да продължава да ви показва коледното граче. А ние се запътваме към къщичката на дядо Коледа и елените, които се радват на много деца. Тук се правят изключително много снимки. Сега ще отида да попитам. Здравейте! Здравейте! Наживо сме. Само да ви попитам, какво мислите за празничната украса? Прекрасна е, супер. Вие с дете ли сте тук? Да. Радват ли се малките? На какво най-много се радват? Разбира се, на украсата, на всичко, на логично настроение. Направихте ли си снимка на къщичката на дядо Коледа? Да, направихме си всичко. Благодаря. Добре, благодаря ви. Виждате, наистина празнично настроение тук има, въпреки че всички масови мероприятия бяха отменени заради пандемията от COVID-19, но онлайн продължава празника. Има предвидени 9 концерти на кукления театър и не само. Аз искам да пожелая на всички зрители на БНТ, както и на екипът на предаването, наистина много здраве и приятно посрещане на най-светлите празници. Ех, Давид, завиждам ви наистина. Чудно място си имате да излезете и да прекарате навън на студа, макар че днес не беше особено студен и зимен ден, но на свеж въздух, въпреки всичко, вие в Бургас. Благодаря ти от сърце за чудните пожелания на екипа ни БНТ Бургас. От нас прегръдки, успехи, разчитаме на вас, чудесни сте! И сега продължаваме с благородна инициатива на Сдружение «Няма невъзможни неща», което подкрепя младежи с увреждания във Варна. А в гнездото на организацията на улица Радко Димитриев предлагат горещ шоколад. Виждаме Дани Цекова, която за пореден път пие горещ шоколад. Всеки може да си украси сам този горещ шоколад, като желанието на домакините е да накарат повече хора да се усмихнат, разбира се, в празничните дни. А тази ароматна, топла, сладка и вкусна напитка е и с кауза. Дани сега ще ни каже каква. Здравей, Дани! Здравей, Мариана. Трябва да ти кажа, че много е вкусен горещия шоколад. Току-що го опитах и се сещам за онази мъдрост, че 9 от 10 човека обичали шоколад, а пък 10-я малко спестявал истината. Нищо обаче не спестяват в сдружение. Няма невъзможни неща. Не спестяват нито усмивките, нито протегнатите ръце, нито каузите. Повече за горещ шоколад с кауза сега ще разберем от Диана Настева, която ще ни каже... Как така по идея на едно много симпатично момиче тръгна вашата инициатива тук? Здравейте, добре дошли при нас. Ами в тези зимни дни, когато много от местата за приятни емоции са и затворени, при нас в нашата зала на Няма невъзможни неща решихме да организираме много декемврийски забавления и хубави емоции. Така че правенето на горещ шоколад е един от тези неща. Сега тук имаме вече горещото мляко. Имаме подготвени топки от шоколад. Има подготвени неща за украса. Криси ще ни каже какво точно ще направим и как ще се получи. Да, значи първо наливаме горещия шоколад. След това взимам шоколадовата топка изненада и я поставям в горещия шоколад. И тя очакваме да се разтопи и да излезе изненада от нея. И докато правим това, ще взема една бъркалка, така за да подпомогна разтопяването на топката, което ще стане много бързо. И вече след това можем да си го украсим с много различни бомбони, маршмелос, като например ще си взема няколко, ето така отгоре, да ми е красиво и много забавно между другото.
след това може би малко пръчици и вафлички. Ето и стана чудесно и даже ми е много забавно да го правя. И съм сигурна, че всеки, който идва, ще му е много приятно да си направи този горещ шоколад сам за себе си. И това ще е едно страхотно преживяване и стоплящо зимните дни. Това всъщност е нейна идея, но при вас има още много идеи. Как в тези времена на COVID успявате да поддържате духа и да не изоставяте хората, с които работите? Разбира се. Освен коледен базар с артикули, коледни украси, различни събития, такива кратки, по-скоро свободни да бъдат посещавани целодневно, както тази работилница, продажба на продукти с кауза, продажби на артикули на нашите социални предприятия и на други социални предприятия. По този начин, хубавите емоции и добротата, както казваме, няма невъзможни неща, така че дават топлина. Кога започва тази кауза и до кога ще продължи този горещ шоколад с кауза? Да, той вече е започнал. Ще продължи най-малкото до нова година. В януари ще имаме и други интересни идеи, така че всеки може да дойде и да подкрепи по този начин и нашето социално предприятие, въобще издружението. Криси, тук вече получава ли си изненадата? Да, излязаха маршмело от самата шоколадова топка и е едно прекрасно, чудесно, вкусно изкушение шоколадово. Защо един млад човек като теб решава да се включи в такива благотворителни неща? Ами да бъдеш доброволец донася смисъл в ежедневието ти. И да си полезен те удовлетворява. Да си полезен. Нека да сложим така финал от Варна. Другото, което мога само да ви кажа, че с тази напитка, горещия шоколад, ви пожелавам следното от Варна. По Коледа, когато чуем шума на морето и когато свещите догарят и виното блести, да си пожелавам да сме малко по-добри сега, не вчера, не утре, не преди. Дани, от сърце ти благодаря за чудните пожелания. Дано да ни е светло и топло, където и да прекараме празниците. И сега за още такива хора, благородни. Ученици, учители и родители от Горна Оряховица обединиха усилия, за да съберат средства за изграждането на нов модерен изследователски кабинет в местното училище Вичо Гранчаров. В дните преди празниците заедно те продават ръчно направени сувенири в центъра на Горна Оряховица, а вечно усмихнатата Мирела Дончева е там. Мирела, здравей! Здравейте, здравейте! Искам да ви кажа, че отново сме в Горна Оряховица, за да ви покажем поредната добра инициатива, която изключително много впечатли нашия екип. Наистина, въпреки всички очаквания към тинейджерите и към младите хора, тези деца от училище Вичо Гранчаров искат да подпомогнат по всякакъв начин създаването на интерактивен център по природни науки. Кажете ни, защо ви е важно на вас да го имате това нещо в своето училище? Много е важно за нас да го имаме, защото показваме теоретичните си знания на практика. Кажи ни, ти по какъв начин подпомогна тази инициатива? Виждаш, Мариана, сега ще ви покажа една от картичките, които се продават тук на Коледния базар, ръчно направена от децата. Ами ние опаковахме картичките, помогнахме за продаването им, помогнахме нашите учители да определят цените, да... в самите логистически дейности. Добре, обикновено във вашата възраст тинейджерите искат да се скатаят от училище. Защо на вас ви е важно вашето училище да бъде приветливо, хубаво и да ходите с удоволствие там? Ами, аз смятам, че всички ученици обичат да ходят на училище, просто самата възраст ги кара да правят различни неща. Този кабинет със сигурност на вас ще ви направи много приятно така прекарването в училище. Подкрепят ги родителите. Тук при нас има един родител. Кажете ни, вие как подпомогнахте тази кауза? Защо подкрепяте децата? Защото смятам, че трябва да бъдат създадени още по-добри условия за тяхното обучение. То да бъде още по-интересно за тях. И в същото време е свързано с всички модерни технологии и за да могат децата хем да освоят технологиите, хем да освоят знанията по различните науки.
Благодаря ви. Сега ще ви срещна и с хората, които са в основата на този проект. Това са две от учителките в училището, които така заедно с децата развиват този проект. Здравейте, госпожо Христова. Здравейте. Кажете ни съвсем накратко какво всъщност ще представлява този интерактивен проект. Този STEM център ще обединява две зали. Едната зала ще бъде за виртуално учене с модерна техника за 3D визуализация и симулации, а другата ще бъде практическа лаборатория по биология и химия. Целта е да се учат от практиката, да се работи в екип. А след това госпожа Кинарева ще... Да, кажете ни накратко, предмет. Госпожо Кинарева, това наистина очакваме да има огромни резултати върху обучението на децата. Безспорно необходим, безспорно в съвременният живот ценен STEM център за училище Вичо Грънчаров. Трябва да знаете, че технологиите, които ще използваме, 3D интерактивност, виртуална реалност, предполагат една потапеща се реалност, което е ключов момент. Най-важното обаче е, че всички сте обединени от тази кауза да направите това добро. Пожелаваме ви весели празници, добро настроение и да не спирате да вярвате в доброто. Това е от Горна Оряховица. Мирелка, благодаря ти от сърце, прегръдки от целият ни екип, светли празници. Сега се връщаме към Бургас. Изненадващо, това не беше предвидено по сценарий. Да видим какво има да ни каже и покаже Давид. Давид, здравей отново. Здравейте отново. Аз само искам да ви кажа, че докато бяхме в коледното градче, вижте на кого се натъкнахме. Тук е самият Снежко. Здравей, Снежко. Разбрахме, че ти и твоите колеги от Кукления театър в Бургас ще зарадвате бургазли как? Здравейте, аз, както казахте, съм Скрешко. Да, искам да подканя всички деца, които не са си написали още писмата, да го направят. И също така искам да ви кажа, че община Бургас е организирала много хубаво коледна програма, в която ние от Държавен куклен театър Бургас ще ви направим един подарък виртуален, на който може да гледате нашите представления. Така, утре може да се насладите от 11 часа на представлението Коледа с приятели. А на 26 декември, пак от 11 часа, може да гледате представлението Тримата Снежковци. А аз, Снежко, ви пожелавам весели празници, бъдете здрави и се пазете! Точно така чухте посланието на Снежко, а сега колеги към вас. Браво на Бургаския куклен театър. Сега се прехвърляме във Варненския квартал Аспарухово. Те си имат един кипарис там, който има традиционното коледно дърво и обикновено той се украсява от общината. Тази година обаче украсата е оскъдна, затова жителите на Аспарухово си вършат работата сами. Всеки е донесъл играчки, гирлянди, украса и работата по украсяването се превръща в сплотяващо събитие за общността, поне така предполагам. Нивелина Нягова ще потвърди или ще отрече. Тя живее в Аспарухово, вероятно знаете вече. Също участва и в украсяването на този кипарис, сигурно то е огромен. Нивелина, здравей! Какво е настроението при теб? Какво се случва? Украсихте ли? И какво е заедно да правите нещо с съкварталците? И този подарък какъв е, разбира се, да не е за мен. За теб има друг подарък. Здравей, първо да ти кажа, Мариана. Аз искам да кажа, че много се гордея с моите съкварталци, които успяха за един ден да организират цялата тази кампания, да съберат всички тези играчки и да украсят този над 20 метров кипарис. Сега аз също искам да оставя този подарък, да дам своята лепта за украсата на кипариса и ще ми асистира една моя съкварталка. Заповядай, дръж малко микрофона. Величествено дърво е това. Подаръка. Надявам се да ни го покажете в цялата му прелест и великолепие. Разбира се, сега ще ви го покажа в цялата прелест. Десетки бяха доброволците, които се явиха днес тук и оставиха играчки, за да може всички ние да се радваме на този кипарис. Това ще бъде третата година, в която нямаше да има украса на кипариса, но ние се обединихме и го направихме. Здравей, Мария! Здравейте! Защо решихте така спонтанно да направите тази украса? Ами в навитерието сме на един от най-светлите християнски празници, който свързваме с семейството, уюта, топлината. За всички годината беше много тежка. И ние решихме, че можем да създадем малко коледно настроение в хората.
Идеята ни, според нас, е прекрасна. Събрахме се точно за един ден, си организирахме и доброволци и дарители, с тях заедно успяхме да украсим тази елха, с която много се гордеем. Днес имаше много хора, които идваха да носят играчки и оставаха тук, за да помагат. Да, съвсем спонтанно хората, минавайки от тук, не знаеки за това, което правим, отиваха, купуваха, носиха играчки и оставаха да помагат. Да. Така, искам да ви представя Живко, той е най-важното лице днес, защото ти предостави вишката, с която да се украси елхата. Удовлетворен ли си? Абсолютно. Първо искам да благодаря много на организаторите за краткия срок, нали, и съответно и от моята помощ. И също така и на господин Маринов, кмета на квартал Спарухово. За много кратко време аз не вярвах, че ще се украси по този начин. И най-вече, нали, на мой екип, който успя да сътвори тази красота. Абсолютно. Много благодаря. Весели празници ви пожелавам. А на теб, Мариана, на целия екип на БНТ и на всички наши зрители пожелавам весели празници. И дано през следващата година тази близост, тази социална близост, която ни липсваше през цялата 2020 година, дано отново да се върне при нас. Бъдете здрави! Дано, както казваме ние българите, от твоята уста в Божиите уши ни вели на поздравления на всички хората с Парухово, защото дървото ви е наистина изключително. Мога да кажа, че не съм виждала така последните седмици, не съм виждала по-красиво коледно дърво, без цялата помпозност, без всичките лампички. Наистина ви е много красиво дървото. Здраве и светли празници на вас, Възпарухово, на цяла Варна и изобщо на цялата област от нас и от екипа ни, разбира се. По Коледа използваме много хартия, панделки и изобщо ненужни опаковки, които биват, знаете, разкъсани, изхвърлени, смачкани на топка. Те съответно обаче замърсяват природата. Ето сега идея от Пловдив за празници без отпадъци. Колкото и невероятно да ви се струва, оказва се, че Коледата без купища отпадъци е напълно възможна. Как? Това ще ни кажат едни млади хора, които успешно се справят с тази иначе нелека задача от сдружението БГ Бъди активен, които започнаха кампания в навечерието на празниците Коледа без отпадъци. Руми, как е възможно това? Коледа без отпадъци е напълно възможна и това го доказват всички наши инициативи, които сме подхванали през този месец. Кампанията е част от програмата Място на БГ Бъди активен и цели да напомни на хората, че всъщност те трябва да бъдат отговорни по време на празниците, да намалят опаковките на подаръците, украсата и могат да направят подаръци абсолютно сами, като преизползват различни материали. Предполагам еко най-вече. Това е призива. Разбира се, материалите е хубаво да бъдат еко. Всъщност, защо го стартирахме? Защото според статистиката, по време на празниците, хората произвеждат около 30% повече отпадъци, които в най-добрия случай се оказват на депото за отпадъци, в по-лошия случай сред природата. Ето Гери държи в ръцете си една златна шишарка, напълно еко и незамърсяваща природата. Гери, какви могат да бъдат другите подаръци за Коледа, които да не изискват онези трудно и бавно разградими целофани? Особено сега в времето, в което прекарваме повече време в къщи, можем да ангажираме децата да използват различни неща от бита, като по този начин мотивираме тяхната креативност и да се постараем да използваме за опаковане на подаръците неща от бита или пък стари опаковки, които да преработим. Възможностите са много. Руми, как успявате да ангажирате и децата и родителите в този процес? Защото звучи добре Коледа без отпадъци, но да се случи реално е важното, нали така? Интересното е, че децата всъщност се включват с голям ентусиазъм и те са доста по-ангажирани от възрастните хора с идеята, приемат с усмивка. И ние създадахме един наръчник, който е насочен точно към децата. С помощта на родителите от различни материали, като например дори капачки, те могат да направят страхотна украса само с ръчетките си. И тук, където се намираме с деца, сме сътворили прекрасни неща, които са подходящ подарък за празниците.
Всъщност ние да кажем, че се намираме в Центъра за социална рехабилитация и интеграция Рада Киркович в Пловдив. С нас и управителя на звеното, госпожа Николета Янева. Кажете от първо лице как децата успяха да се включат в тази инициатива. Виждаме какво са сътворили една част от тези страхотни коледни подаръци да си именно от техните ръце. Центъра работи дистанционно и присъствено с децата. Присъствено тук, когато са колегите, им даваме възможност да се включат в арт дейности, но дистанционно ние имаме специална затворена Facebook група, където качваме наръчниците на нашите партньори Беги Бъди Активен, и там сме призовали родителите и децата заедно да оползотворяват активно времето вкъщи и да рециклират всички неща, които могат да рециклират, да изработят интересни неща и да участват в конкурса, който с партньорите ни правиме — Коледа без отпадъци. Ако не можете все пак да превърнете вашата коледа в Коледа без отпадъци, макар че е много лесно, просто събирайте и изхвърляйте разделно. Едно послание от нас. Много хубаво послание. Благодарим ти, Ники, за което можем. Можем да направим така, че подаръците ни да изглеждат добре и да не използваме излишни панделки и хартии. Ето сега ще ви покажа подарък, който абсолютно отговаря на критериите за оскъдна опаковка, но пък какъв е само този подарък? Сега ще ви го отворя, а понеже съм... има вътре писмо и играчки. По една играчка за всеки член от екипът ни в София. Ще ви прочета писмото и можете да видите на Facebook страницата, съм публикувала детайлно този подарък. Весели празници, България в 60 минути, гласи писмото. Весели празници, Жоро, Марианка, Лори, Джу. Това сме ние четиримата. Вълшебният екип. Легенда гласи, че топките са важни за украсата на коледната елхата и като предвещават плодородие за идната година. С пожелание за изобилие от качествени и колоритни репортажи, аз ви подарявам тези коледни топки. Бъдете здрави и засмени, пазете магията около себе си. Целувки, София. По-рано през деня публикувах снимка на тези прекрасни коледни топки. Това наистина е много добра идея, защото вътре те, както видяхте и във Facebook страница, носят една наша снимка, където сме опаковани с маски, с шлемове срещу COVID. А този, от когото е подаръка, всъщност, това беше загадката, е нашия чуден стажант-репортер, стажант-репортерка София. Ето го това слънчево момиче, което мисли толкова много за нас, че така ни подари тази блестяща идея и всеки от нас ще отнесе на коледното си дърво и ще го украси с тази прекрасна играчка. Имаме тук и още картички. Едната е от Калчо Петков. Съвсем официално поздравление за Рождество Христово от БНТ Русе към Софийски екип. Калчо, много благодаря за официалното писмо. Обичам да получавам картички. Та така, можем да си правим хубави подаръци без много-много опаковки и пак да изглеждат нещата добре. И сега към Иван Янев, колегата оператор. Днес, знаете, предпразнично включваме нашите репортери с пожелания към вас. Нарете именно той. Той беше доброволец в COVID отделението на Казанлъшката болница. Обичам да го припомням, защото се гордеем с този член на нашия екип. И Иване, обикновено де си застава пред камерата, когато имате включвания на екипа от областта на Стара Загора? Ти си зад камерата. Сега много се радвам, че те виждам. Много добре стоиш, така много лежерно и спокойно. Нещо искаше да кажеш одеве за виното. Какво беше то? Или повече за доброволчеството ще говориш? Да, исках да кажа, че ви... нека първо за виното. Хайде. Казвам, че виното винаги трябва да бъде на една ръка разстояние. това исках да кажа. Отдеве, относно доброволчеството, смятам, че успях да заразя още доста хора, които последваха моя пример. Моето пожелание към всички наши зрители е наистина 2021 година да ни донесе затваряне на COVID отделенията поради липса на пациенти. Много хубаво, кратко, точно и ясно казано. От сърце ти благодаря за това пожелание. Имаме нужда от него. Не искам от цялото си сърце, не искам повече да чувам за повече разболели се, хора пострадали, хора с тежки последствия и не дай си Боже хора, които се сбогуват с живота си. Така че благодаря ти за тези думи. България в 60 минути продължава след малко. В
Последното ни предаване за седмицата и преди Коледа включваме нашите репортери на живо с празнични поздрави. Един по един, а понякога по трима, както в този случай. Слави Илиев, Зорница Илиева и Калчо Петков са на линия в момента. Здравейте, колеги! Камерата малко здравейте. Се колебае. Слави, впечатляваща шапка в тон с якито ти. По какъв повод? Каква е идеята? Да, точно така, Мариана. Здравей. По-скоро тя е като допълнение към облекото. Далеч съм от възможностите на майсторите готвачи, но тя сама по себе си подсказва, че ще говорим за рецепти, за вкусни гозби. Със следващото ястие съм сигурен, че ще удариме, ще забиеме пирони, ще допълним така голямата, огромната палитра от кулинарни шедьоври, които сътвориха нашите екипи от България 60 минути през последните няколко седмици. А пък тази гозба, която ще покажем след секунди, чудесно си партнира с червено вино. И така, Мариана, весели празници. Всичко, което правим ние с много любов и с желание се получава. Надявам се и през 2021 година да се получи, така както бе до сега. И пожелавам на всички деца да получат желаните от тях подаръци. Ние ви пращаме... На здраве! На здраве! Пращаме ми любов и топлина на целия ни екип в областта на Благоевград. Чудесни сте! И искам да ти кажа, че не знам доколко си уверен в кулинарните си способности, но с тази шапка си половин готвач, абсолютно. Виждам, че Зори е в впечатляваща атмосфера, обстановка, а виждам, че Калчо е с впечатляващ аутфит, пуловер. Изключителни. Кажете си пожеланията, не издавайте още какво ще правите, защото предстои. Зори, давам ти на тебе шанс. Зори. Все пак си дама. Инженер Петков, благодаря от сърце. Затова от сега ме водиш с три обиколки на стадиона с този аутфит. Аз съм скромна, но съм адекватна към мястото, на което се намирам. Гостите, които бяха така добри да ме поканят, ще ви представя нещо, което предполагам, че ще допълни твоята концепция, в която има вложена и инженерна мисъл, и много стил. Аз смятам, че ще надградим добре. Ние от тук с домакините и с всичко, което сме ви приготвили, търсим, ние сме търсачи на въпроса, отговори търсим на въпроса къде е истинския живот. И смятам, че ще допринесем с нашето включване за това да разберем къде са хубавите хора, къде са истинския живот. Калчо, Зори, вдига летвата. Ти как ще отвърнеш? Мариана, от няколко месеца ни е нападнал безмилостният бог, наречен COVID-19. Няма да му се дадем. Няма да ни срине настроението нито на Коледа, нито на Нова година. Как да си вдигнем настроението на Коледа и на Нова година? Как да смачкаме този безмилостен бог, наречен COVID? След малко. Охо, нашите репортери, благодарение на вас и цялото това настроение сега ще видим. А вие виждате, че убеждавате се, че ще изпълни времето до 6 настроение. Още добро настроение. Здравейте от Банско! След здравословните мъфини, пълнения Николенски шаран, сърмите с булгури прас, пълните чушки с боб и ориз, идва време на капама. Къде да приготвим капамата ли? Еми, разбира се, в Банско. Банската капама в Банска автентична механа. Заедно с нашия готвач Рая Коел. Здравей, Рая! Здравейте! Радвам се, че може да бъдем домакини на вашето предаване и наистина да подготвим публиката за идващите празници. Коледа, Нова година, какво по-хубаво от капама? Капама, абсолютно. Направена в Банско. Автентична банска капама. Сега започваме, защото рецептата е много дълга, изисква много време. Да. Капама произлиза от турската дума затворен. Всичко се прави в един затворен съд, какъвто е глинения, и се прави бавно. Да. Значи капамата се прави горе-долу около 6-7 часа. Е необходимо за една капама да бъде готова. Да. Съответно, освен месото, типичното нещо, което е за Банско, откъдето произлиза банската капама и изобщо капама, това е кажела, де-факто така нареченото кисело зеле и чекане, му казваме, но това всъщност е червено кръвно свекло. Значи, предполагам, в България няма такава интерпретация, защото чували сте много видове капама, но Банско е
родното място, така да се каже, на капамата. Половината от тайната капамата е зелето. Така че много трябва да се обръща внимание. Да, голямо количество зеле. Примерно за това гърне колко зелки ще трябва? Ами тук са три средно големи. Защото то все пак, да, то все пак, нали, то малко се събира приготвянето. Така. Хубаво се растила. Хубаво се растила, за да можем да го умешаме хубаво с ориза. За ориза трябва ли да предварително подготвим нещо? Трябва ли да се направи? Тук ориза сме го леко кавърдисали. Съвсем леко е запържен, да се кристализира, но принципно може да се сложи без, да се, без обработката. Подправките са много важни. Всъщност това е кимьон. Пресен кимьон, пирински кимьон, който е изсушен и съответно смлян. Копър и черен пипер. Това е нещо, което е типично само за нашия регион, като подправка. Отдолу на капамата, първия ред, за да не се нали, слепи ориза, се слагат няколко големи листа от киселото зеле за дъно. На дъното на гърнето. Точно така, на дъното на гърнето. И сега почваме да редим. Почваме да редим. Слагаме малко ориз. Аз какво да слагам? Слагай от месо. Подрежда си. Не, няма значение. Може и шахматно, може и порет. Това е всъщност кървавицата, която си абсолютно домашна с нашите си подправки. Виждате? Чудесно. Това е пилешко месо. Пилешко месо, да. Свинско. Да. Малко сланинка. Да, важно е да пусне мазнинка, да. Тая ждуваната мазнинка. Така добре ли е? Да, чудесно. Слагаме и телешко месо. То е хубаво да е облака, защото по-бавно се готви. Да, по-вкусно и си пусне и мазнинка пак на телешко. Добавяме вино, бяло вино. Хубаво така да се залее. Вместо вода. Да. Хубаво да се запечати. Така. Чудесно. Ами, слагаме да се пече. Както казахме, 1 час на най-силни градуси на печката и още 6 часа на 120 градуса. Чудесно. Нямаме залепено, изгоряло. Сами може да видите. Съжалявам, че нашите зрители, вашите зрители и нашите зрители няма да могат да усетят аромата, който идва. Ще го сложим това в този край. От капамата. Ето, това е вида на истинската баска капама. Зеленцето, ориза, кървавичката. Виждате, всичко е много добре. И то е преварено, всичко е задушено. Всичко си е пуснало соковете. Коледа е празник на семейството, на радостта и на добрите пожелания. По традиция на Коледа всички се, цялото семейство се събира около трапезата. Защо не с една хубава банска капама и червено вино? Успяхме за 8 часа да се справим с една прекрасна рецепта. Благодаря ти, Рая. За мен беше чест и удоволствие да споделя с вас и с всички наши зрители нашата традиционна банска капама. Отправям един апел към всички да празнуваме заедно и се надявам да посрещнем една много здрава и много успешна 2021 година. Благодаря на Рая за гостоприемството. Наистина, с чаша вино и хубава банска капама. Весели празници! Весели празници! Изгладняхме тази с тази капама, но ще имаме търпение за нея до Коледа, защото утре е ред на постните манджи. Богата е България на традиции и ние българите с охота възприемаме нови празнични ритуали, без да си забравяме старите, нашите си. И се получава една пъстра, очарователна бърканица. Сега извиквам в ефир отново Зорница Илиева и Калчо Петков, защото те двамата днес ни показват различни страни на празника. Сега, първо към Зорница и после към Калчо. Зори, ти си. Благодаря за доверието, че аз водя този словесен хоровод. Мариана, благодаря на Калчо. Искам да ви кажа, че аз се намирам на едно много специално място. Искам да ви представя типичната българска маза. Само че тази маза, която е на село.
а не в града. Може и да има такива мази в града, но аз през живота си не съм виждала такова заредено, подредено място, пълно с висококачествена, първокачество храна. Семейството на изключително гостоприемни хора се намираме. Аз съм тук не за да ви покажа само запаси, а наистина за да намерим отговора на въпроса къде е хубавия живот, къде са хубавите хора и истинската храна. Това, което ще видите сега, всъщност не се случва само на празник, случва се и в делник. И това е всъщност разликата между черния и червения хевер, шампанското с златни частици, защото те не се ядат нито на закуска, нито на обяд, нито всеки ден, а само на празник. А това, което ние ще ви покажем след малко, е отгледало поколения здрави българи, юнаци и хубави жени, работливи и красиви. Това сме ние и ще видите как се случва това нещо само след малко. Добре, Калчо, ти? Калчо или... Калчо много... или продължава? Калчо, ти бъди много кратък, да, за да дадем на Зори времето, което и се полага. Нормално човек като хапне, като пине и, както се казва, да се раздаде. Тоест да бъде душата на компанията. Как да бъдем душата на компанията веднага след зорница? Добре, Зори, хайде да видим. Взаимно се допълвате, виждам. Да, въпреки че... Веднага отиваме при моите домакини в това мазе, което всъщност мазето в тази къща и в много други къщи е важна част, наред с другите стаи представителни. Това е един хол, това е една трапезария, това е място за раздумка. Добър вечер, казвам на домакина. Ние, Мариана, смятам, че спазваме в момента противоепидемичните мерки, защото мисля и дистанцията ще спазим, но най-вече сме без маски, защото сме само трима на закрито. Това е, да речем, една малка къща за гости и приятеля на домакина, неговия приятел от детство, Стоян, здравейте и вие. Намираме се на тази маса, така че, Калчо, не знам дали когато човек дегустира тази ракия, това вино, люти чушки, сланина и едно специално мезе, плюс суджук. Има време за бални танци, но от нас храната, от вас танците. Благодаря, че отворихте вратата на вашето мазе. Направо това е вратата към рая, да ви кажа честно. Ами... Представете се, искам да представите и домакинята. Тук има женски ръце, виждам аз на тая маса. Еми, аз се казвам Борислав Дончев. Съпругата ми е Цонка. Да ми жива и здрава. Това е моят приятел от детинство, Стоян Златев, с който доста често така се събираме. Де да приборим вината, къде да се чукнем с ракийка, да опитаме мезето, да поговорим сладки приказки на раздумка, дали за политика, най-вече говорим за театър, за културата на нашата. Аз виждам, че в мазето се събирате редовно. Да. Масата, нова мушама, люти чечушки. Обещала съм на себе си най-вече. Предлагам да ми налеете, да започнем и да бъдем сериозни, защото Калчо загрява с танците, обаче ние да загреем с ракийката, да се чукнем. Това е вашата домашна ракия, вашето производство тази година. Да. Нещата са много сериозни. На здраве. Това предполагам и на бъдни вечери на Коледа ще се случи и в вашата къща. Аз казвам на здраве. Да станем, да станем и да вдигнем един тост. Предлагам за живота и здравето на всички, които ни гледат. Добре, Завай, добре дошъл на хубавия живот в къщите на всички, на всички хора по света, не само в България. Нека всички да са живи и здрави. Ето с пандемия да отпадне, всички да си отпуснем душите, както е било винаги. Започвам. На здраве. Остана ми малко, обаче ще замезим с по-налюта чушка. Предлагам. Мариана, обещала съм ти. Нещата са много сериозни. Зори, ти си една, ти искам за да ти кажа, този огън. Душата. Ти си много смела, истинска българка, гореща люта. Мариана, искам да ти кажа, че е моята... И ракия, и люта чушка. Искам да ти кажа, че в тази чиния... А обаче тук има и свински ушички. Нали така? Бързо, взимай. Това е невероятно мезе, което... Лютата чушка трябва с нещо да... Огася лютата чушка, крачета и ушички. Невероятно е. Невероятно, Калчо, ти танцува и аз ще ям. Ако поддържаме и другата година този ресор, аз нямам нищо против.
Нека да опиташ и сланината. И сланината не ми идва в повече, честно ви казвам. Нещо невероятно е. Не знам дали ще остане време в ефира, но за мен има цялото време на света да остана, за да дегустирам и червеното вино. Хора, нещата са много сериозни. Тези хора са много сериозни, храната им невероятна. Наистина има неща, които с пари не се купуват в този живот. Тази вечер се убедих в ефир. Дано съм ви убедила и вас. Невероятно е. Невероятно е. На здраве още веднъж. На здраве, Калчо, на здраве, Мариана и на всички. Яя, виж ти, нашата зорница. Яя, виж ти, как смело казва на здраве. Зори, трябва да завършиш това пряко включване. Все пак, така, нали, на два крака и с ума си. Мариана, както знаеш, аз поддържам и ресор спорт. Открих и нови стадиони през този сезон по време на предаването, така че и спортувам, и се храня здравословно. Препоръчвам сланината заедно с тази хубава храна, която видяхте, която ще продължа да дегустирам тук с прекрасната ракия и червено вино и смятам, че може да преборим и лошото настроение и всичко друго, което ни поднася живота като предизвикателство. Абсолютно съм съгласна убедена с теб. Съм в това нещо. И аз съм убедена в това. Там в тази истинска механа домашна ми изглежда това мазе, пълно с красиви и вкусни домашни храни. На тази нова мушама, послана специално за нашия екип от домакинята, да. Наистина са поднесени истински български традиционни ястия, силни храни за зимата и такива, които подсилват имунитета ни в това време, в което живеем и в което наистина имаме нужда от това. Именно. Добре, да разбирам ли, че хвърли ръкавицата? Позборихте с Калчо, ми се струва. Малко го предизвика. Хвърли ръкавицата към него, да му предавам ли топката? Исках само нещо да добавя, че моите домакини тук са не случайни хора. С тази истинска храна и хубави напитки. Искам да ви кажа, че тези хора се събират да говорят за култура и поддържат културата на самодения театър в село Козаревец и в цяла България на изключително високо ниво. Просто не остана време да ви представя хората, които са много сериозни. И наистина се занимават с култура и изкуство. Едно пожелание и от вас. Ми, какво да пожелая? Нека всички да са живи, нека да са здрави. Има една приказка, душата е давайте всичко, което иска, защото когато излиза, ще ви мъчи, защото не сте дали. И духовно, и материално. Затова бъдете живи и здрави, весели празници и се обичайте. Да. И препоръчвам горещо от днес нататък сланината през целия есенно-зимен период. Категорично. Зори, дегустирах и си доказах на себе си това. Зори, благодаря ти. Ние тук се изпълваме с устните ни се изпълват с слюнка, като гледаме вкусотиите. Ще те върнем в това мазе или механа по-скоро през новата година за по-дълго време. Сега към Калчо и неговия импровизиран бал. Празничен, доколкото разбирам. Включваме го от БНТ Русе, от студиото директно. Калчо, ти си. Мариана, зорница каза, че нещо гори. Аз съм винаги подготвен. Ето, носа си пожарогасител. Човек трябва да е готов с тези неща. Затова, че трябва да пътувам към Търново и да гася. Но както се казва, за доброто настроение необходима чаша хубаво вино. Аз започнах, както се казва, да вдигам на здраве си още от Слави, който ни подгря. Отидах с зорница, но както ви казах, налегнал ни е безмилостен бог, наречен COVID-19. И ние трябва да го преборим и да имаме добро настроение. Затова аз съм поканил тук гурото по завеждането на възторга. Човека импровизация. Дами и господа, Илия Деведжиев. А, здравей! Чин-чин! Както се казва, да си ми жив и здрав. Чин-чин, не можа да се познава в това описание. Да, господин Деведжиев, много е важно, както се казва, сега всички ще отидем, ще седнем на масата. Може да има и външни хора до 15 души, толкова ли? Можехме да се събър. Да. Как да ни изглеждам прост? Като седна на една маса и като пия една чаша вино, аз се разгръщам. Ами аз си мисля, че ако ние сме в позната компания, защото това ограничение, нали, ще събере само най-познатите, да, и най-близките, да, хора. Но така се случва по някой човек да попадне и в непозната компания. Плюс ако човек загрява от хубаво вино, да. Да, и тогава има няколко правила, които трябва да се спазват, за да не изглежда човек прекалено, нали, както вие, да, се изразихте, и да си даде някакъв шанс да стане душа на тази нова компания. Значи, според мен най-важното нещо от самото начало е, тъй като хората посрещат подрехите. Нали? Да.
Ние трябва много внимателно да избираме дрес-кода, защото така нареченият дрес-кодов език казва най-различни неща, но най-важното е в непозната компания да не обсъждаме облеклото на другите. Също е важно да танцуваме, затова децата от клуб Настроение сега ще ни покажат един танц, докато ние си говорим. Пускайте музиката да видим те как танцуват. Важното е, както казвате, да не обсъждаме дрехите. Друго какво ли трябва да обсъждаме? Вицове можем ли да казваме? Вицове можем да разказваме, разбира се. Значи, обсъждането на дрехите, например, е аз да те видя, да има още 13 човека, да. Минус 15 минус 2, и аз да кажа, Калчо, много хубаво, че си облякал този коледен пуловер, обаче трябва да ти кажа, скрива ти двойната гуша, да, но ти подчертаваш кембето. Какви теми не трябва да коментираме? Както вече казах, самото облекло, защото освен това вкусовете не трябва да коментираме. Един вегетарианец се чувства прекрасно на коледната трапеза, но един месояден човек се чувства не много добре и не е хубаво. Между другото, аз скоро тук правих нещо за едни пуйки. Ще има коледна пуйка. Как да пренебрегна този момент, как да го надживея, когато трябва да се казва, как се казва, да хвана кълката и да ям с ръка? Тогава може да се каже... Пиле риба и жена винаги с ръка, нали? Има и риба. Обаче влизаме в просташката, да. В просташката спектър. Примерно ям маслинка, има костилка. Как деликатно да се изваря костилката? Значи, има видим и невидим начин. Значи, невидимия начин да кажем, примерно, Боже, тези тапети колко добре са направени, всички поглеждат, присплюваме и пускаме някъде маслината. Видимия начин е с изстрелване по звездата на върха на елхата. Да. Така, благодаря ви, деца. Сега, ние заповядайте тук, господин Давиджиев. Мариана, имам едно предизвикателство към теб. Много са важни танците, затова не искахме тези деца да ни подгреят в танците. Важно е. Абсолютно важно е, за да не се случи както се случи с мен на едни такива танци. Казах на моята дама, извинявайте много, но вие танцувате вас, пък аз танцувам танго. Тя вика, нищо, те и без това свирят фоксрот. Фоксрот. Получи се малко сега, недобре. Сега, Мариана, излез от удобството на твоето хубаво бюро отпред. Защото аз те каня на танц заедно с тези деца. Така, готова ли си, Мариана? Калчо. Какви виртуални геройства води на новото време. Ела, канете на танц. Заповедайте ви, господи. Излизам от удобството на моето бюро. Да. И заставам сега, тук, макар да не съм с балните си пантовки. Пускаме, Мариана, ако си готова, пускаме различна музика. И така, пускаме музика да видим кой как танцува различни танци. Музика. Това е... Давай, Мариана! Съм малко във ритъм, но няма значение. Добре, че не е тракийското право, нали? С вметнатата стъпка. Да. Валс. Калчо, ти ме разби. Сега? Децата трябва да ни кажат, това е хаос. Добре. Тук не е съвсем хаос, но... Мисля, че се изгубихме в хаоса, господин Девиджиев. Благодаря ви. Да. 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 В началото бе хаоса. Нас тогава ни е нямало и не знаем как се танцува хаос. Да. Сега, да се върнем обаче на това. Имаме 30 секунди. Добре, да. На дрес-кода. Значи, много е важен избора на вратовръзка. Дай да направим... Това ще е много хубаво, да. За 30 секунди, ето, четем това. Добре, аз съм мъжът и си жената, или обратно? Да, обратно, аз съм мъжът и си жената. Ах ти, Павлавнико. Аз за Коледа ще си сложа червена вратовръзка. Да, бе, като ЦСКА някакъв ще си изтипосваш там. Да не отиваме на матч? Ами тогава ще сложа зелена. Нормално ли си? Всички ще помислят за Горски. Който няма вратовръзка и отива на Коледа служебната. Аз тогава ще сложа една шарена, за да не могат нищо да ми казват. Точно шарената се служи. Много ще ти хора ще ти издава истинската вътрешна същност на клоун. Бум! Въх, убива! Мариана! Сега вече спокойно ще си сложа черна вратовръзка. Да. Това е въпросът. Благодаря за това настроение, Калчо. Все пак ти забрави, че аз съм след ковидно и нямам толкова сили, но ме разигра здраво. Просто кръвта ми ври и кипи. Благодаря за настроението, прегръдки на екипа в Русе, от екипа в София.
България в 60 минути ви желая светли празници и ще бъдем отново заедно във вторник, 29 декември. И посрещнете Коледа с танци!